Добро и благословено утро. Битие, 14 глава, от 10 до 24 стих. А Сидомската долина беше пълна с смолни кладенци, и царете на Содом и Гомор, когато бягаха, паднаха в тях, а останалите избягаха в планината. И победителите задигнаха всички имот на Содом и на Гомор, и всичката им храна отидоха. Взеха и Авраамовия племенник Лот, който живееше в Содом, заедно с имота му, и си отидоха. А един от избавилите се дойде и извести това на евреи на Авраам, който живееше тогава при дъбровата на аморееца Мамре, брат на Ешкол и брат на Анер, които бяха Авраамови съюзници. Като чу Авраам, че сродника му бил пленен, изведе своите 318 обучени мъже, родени в неговия дом, и преследва неприятелите до Дан. А през нощта, когато се разделиха, той и слугите му нападнаха ги, да ги поразиха и ги преследваха до Хава, която е на север от Дамаск. И възвърнаха всички имот, върнаха и сродника си Лот с неговия имот, както и жените и людете. Когато се връщаше Авраам от поражението на Ходологомер и на царете, които бяха с него, Содомският цар излезе да го посрещне с Савийската долина, която е царската долина. Тогава и Салимският цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови, казвайки: благословен да бъде Авраам от Всевишния Бог, Създател на небето и на земята. Благословени Всевишния Бог, който даде неприятелите ти в твоята ръка. И Авраам му даде десятък от всичко. А Содомският цар рече на Авраам: дай ми човеците, а имота задръж за себе си. Но Авраам каза на Содомския цар: аз дигнах ръката си пред Господа Всевишния Бог, Създател на небето и на земята, и се заклех, че няма да взема нищо от твоето, ни конец, ни ремък за обуща, да не би да кажеш: аз обогатих Авраам. Приемам само онова, което изядоха момците, и дела на мъжете, които тръгнаха с мене: Анер, Ешкол и Мамре. Те нека вземат своя дял. Благословен от Бога ден.